Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в продължение на Ще се боря с Виктор Ангелов. Нашия подкаст Силните с Виктор Ангелов. При мен е един много силен човек, един силен противник и един невероятен мъж. Краси, Благодаря. много ме е драго, че отново си при мен. Да, тук Сега ще разкажа нашата систематика от работа. Айде Тук да са вземем. 3 кутии, в 3 кутии има по 3 сектора. Ти трябва да избереш 3 сектора от тези 9, на които ще те питам аз. Ти гледай ми ги давай. Може да са от една, от 2, от 3 кутии, отколкото избереш. Добре. Един. Два. Добре. И от трите. Трите дедо попе. Смешни истории. Така, започвам от смешни истории. Или знаеш какво смеха, ще го оставим напоследък. Добре. Сега ще видим какво са Да, всичките. вземем Минало и разочарование. Дай ще почнем с най-тегото. Разочарование. Кое е най-голямото разочарование в живота ти до момента? Аз сега де. Какво ти кажа аз за разочарование? Аз имам едно, де всеки път си го спазвам и за разочарование чак да кажа, че съм имал, не. Защото аз, примерно, каквото се е случило предния ден, не го мисля, защото няма как да го променя вече. Какво ще стане утре, не го мисля, защото не знам какво ми е писано, разбираш. И затова си живея момента и мига, тук и сега за деня. Затова гледам да нямам разочарование, не ги приемам като разочарование. Затова не мога да ти кажа, че съм имал някакви разочарования. Примерно съм разочарован, не, по-скоро да ми било тегло едно такова, примерно, като съм участвал в някакви предавания, защото съм виждал, че има потенциал, че съм харесан, че се случват някакви неща и искам да го постигна, да го направя това нещо за самия себе си, защото аз искам не да се доказвам, а да видя къде ми е лимита, къде са ми грешките, всичко това нещо. И не съм го постигнал. Това от една страна мога да кажа, че съм съм бил разочарован от себе си, защото малко ми е трябвало да го направя и не съм го постигал. За живота ми мисля, че съм постигнал доста неща. Без това, нали, не съм създал семейство, но не е късно. Имам все още търговски вид. Имаш, да. Така че, да. Това е за разочарование. Добре. Мисля, че съм... А кое е последното ти разочарование? Ако искаш да кажи последната трудност, която си преминал. Айде. Последната трудност. Това е много труден въпрос да ти кажа, защото реално като се замисля, нямам човек. Аз разбира, че си живея за мига, за момента и много трудно се разочаровам от нещо. Защото аз, ако видя, че не ми се е получило, не е станало, аз опитвам пак, аз не се отказвам или примерно не дърпам назад и кажа, боря се. И не знам, трудно ми е това да ми спадна сега за разочарование, защото реално не мога да се разочаровам. Продължавам, бутам напред и гледам да го постигна това нещо. Добре, преминаваме тогава към другото. Минало. Сега, аз искам да, понеже всички много говорим, нали, за порноиндустрията и така нататък, аз искам да избегнем тази тема точно в момента. Искам да кажа следното. Как започна Краси да се занимава с благотворителност, тази, която споменахме в предното предаване, Ще се боря с Виктор Ангелов, за Африка. Откъде стартира всичко това? Това стартира реално от това реалити най-тежкото, дет участвах. Първият път, като участвах, всеки един отбор си има капитан. И тогава дойде при нас един уникален човек, който аз му се възхищавам адски много на него. Той беше капитан на нашия отбор. И той ми сподели за тези неща, дет организира, дет прави за благотворителност, отива в Африка, помага на хората. И мен ми стана много интересно. И винаги съм искал да помагам. Аз съм ходил по домове, носил съм неща, помагал съм винаги, като видях хора на улицата, примерно бездомници, съм помагал. Не на всички, защото като видиш някои, нали, са по-такива и кажеш, те са малко шално, не става. И той ми обясни за какво стана на въпроси, като ми виде вътре, станахме голема партия. Вика, човек, много искам да дойда с мен да го видиш това нещо, го изживееш. И аз викам, айде. И отидах първата година, ходих с него в Уганда. Това е нещо уникално. Тежко е, много е тежко това, защото ти отиваш, виждаш деца. Ние, братле, отидахме, аз сега настръхвам. И аз настръхвам, като ми казваш, да. Отидахме в първото ни място, дето посетихме в Уганда, беше една болница, в която болница беха деца, братле, от бебета до, примерно, непълнолетни. От войната в Судан, братле, обезобразени, много зле. Много жени в деца са преживели някакви тежки ситуации. Семейства, дете са много зле и ние тръгнахме да обикаляме, човек. Ние им носиме дрехи, носиме лекарства. Пълним, аз даже сега последния път, като ходих в Колумбия, бех качил сторията, ние ходим непрекъснато купуваме вода. Ама хиляди литри. Хиляди, по 3-4 палета вода, защото те няма да те ходят по 5-6 км за вода, братле. Храна много им носихме, дрехи. И ти като видиш това нещо,
много пъти съм се държал да не ми видят сълзите, за да не се притиснат. А в другото време аз стоим отзад зад камион и почвам да плача. И това не е срамо, че плачеш, защото това си е емоция, която всеки трябва да изрази и да ти е... Всеки си има душа. И ти като видиш това и тебе ти се насълзат очите, обаче като ги видиш после тези деца, усмивката им, сълзите в техните очи от радост, от вълнение, това е нещо, което мен най-много ме зарежда, най-много ме... Кара ме се чувствам пълноценен, че съм направил нещо в този живот. Това е... Горд се чувствам с това нещо, защото вместо да отида един месец на морето, да пия там, се забавлявам да правя някакви неща, аз предпочитам, примерно, тези пари, де ще ги дам за това нещо, да ги дам, макар и малко, но да мога да ги вложа в нещо за тези деца или семейства там, като ходиме. Мен ме зарежда това. Тегаво. Аз съм ходил в други държави, после... Може да ме кажеш кои държави си ходил? Ходил съм в Сенегал, Уганда, в Колумбия, в Никарагуа. И сега се очаква да ходим другата година или долната част на Щатите, или към Хавай, дет пострадаха много там да ходим при тези хора. Не знам, очакваме, защото те ходят, правят експедиция да видят къде са районите, кои райони може да ходим, защото все пак и тези райони, дето ходим, са им доста опасни. Ние сме имали доста преживявания в Сенегал, имаше военен политически преврат. Ние водим към нас организация, тази деца. Идват винаги се взимат 120 деца от Испания от 16 до 18 годишна възраст. Идват с нас, ние екипа и децата, общо всички, като отидем там сме 200 човека. Аз съм като шеф там, нали, така да го кажем, организирам материал, храна, вода, лекарства и готва. Аз с още едно момченце, нали, той си е мъж, той опич, нали, ние сме си приятели с него, аз и той сме главните готвачи и отговорници на нещо. Ние всеки ден разтоваряме камиона по 3 пъти, товариме камиона по 3 пъти, за да мога да готвим. Ние готвиме в, примерно, спираш някъде в пустинята или в, какво ти кажа, някаква като полянка нещо, спираме, вадат се бутилките с газ, котлони, всичко, почваме да готвиме и ние готвиме за тези 200 деца, за екипа, който ние 30 или 40 човека, зависи колко човека сме. Защото, примерно, аз в моя екип сме аз и това момче, имаме помощници 4 човека. Има друг екип с доктори. Имаме екип с монитори, това набор си не знам как беше. Примерно, всяка една група си има, нали, по-възрастен, де ги организира там. Моят приятел, нали, дето си е главният организатор, с други неща се занимава. Всичко да организира, нали, предварително. И е много опасно. Ние тогава отидахме и стана някакъв политически преврат. И ние по единствения път, който трябваше да минем, да отидем към... Не си спомням коя държава беше тогава. Не можеше да минеме. Огромни дървета, ако сванеме 10 човека, не мога да заобиколиме. Те хора как ги беха насекли, с какво го беха отсекли, защото там резачки за дърва нямат. Беха бутнати на пътя, гуми запалени, бутилки счупени, всичките с маски, с оръжие. Ние трябваше да минем там с тези всички деца. И изтръпнахме, защото си казахме са, ако ни фанат с тези деца и всичко за заложници, става страшно. И аз карах пикап, защото аз винаги имам един пикап, за да мога да ходя да пазарувам за храна. Ние сме товарили децата, аз имам клипчета такива, по 20 деца на камиона, даже на пикапа, отвън хванати, защото отстрани на пикапа не знаеш, има да стъпваш. Да. Те стъпили оттам и се фанали на прозорците отворените, се държат за това. За да мога да ги прекараме, автобусите спират и ние да ги закараме на сигурно място, там в джунглата, в един лагер и чакаме и имахме, най-близкото летище беше в едно селце. Ние караме децата до това селце, за да мога да ги натварим на малки самолет да ги прекараме, тия всичките деца. Отиваме първия ден, оказва, че няма самолет. Връщаме се. С всичките деца пак. През това време ние ги караме, гледаме да не стане това нещо, а и ние трябва и да сготвим, защото тия деца не могат да бъдат и без ядене. А защо тези деца идват с вас? Тези деца идват с такава цел да видят реално какъв е живота, за какво става на въпрос, да си вземат поука, да знаят какви хора трябва да са занапред. Те идват и гледат в какво положение живее, защото те си днешно време знаем децата с телефона, семейството, нали, те са от добри семейства, има, нали, не чак толкова дори семейства да идват, нали, но примерно такава цел да ги възпитаме, да ги насочим в... Да, но то е много опасно, родителите как ги пускат. Те знаят за какво става на въпрос, подписват си декларации, тези деца идват с нас и всяка вечер се чете лекция. С нас идват, примерно, много известен журналист, политик имахме, доктори, експедиционари, това не знам на български как беше. Няма значение, нали? Идват хора, които всяка вечер се изнасят лекции на тези деца.
Когато казвате образователни и ситуацията, която има военен преврат, вие трябва да минете през това, как представяш преминаването? В смисъл, комуникацията с тях? Беше доста тежко, защото ние реално не трябваше да им обясним каква точно самата ситуация, за да не се изплашат и те. През това време ние трябваше да правим нещо, за да им отнеме вниманието. В същото време трябваше да се организира всичко останало, за да мога да ги прекараме и на няколко пъти. Тези деца в един момент видяха за какво стана въпрос и взе да им става страшно. Да. Беше много трудно това цялото нещо, но в крайна сметка ние така го превърнахме с цялото това пътуване през джунглата с тия джипове напред-назад. Гледаме, че не става и ние още един ден на плажа. Разбирате, защото ние бяхме в джунглата, обаче и плаж имаше там за вода. И успяхме тогава да замажем, така да се каже, положението, за да не се притеснат. Родителите им се бяха притеснили супер. Ние имахме единственият телефон, който имахме, защото ние имаме сателитен телефон, който този телефон навсякъде имаше обхват. Те нямат телефони, ние организацията си имаме телефони. Да. Цялата държава бяха спрени телефоните от политиците. И нямаше комуникация, заради то преврат само там военните или полицията имаха. И ние комуникацията ни беше това и с радиостанции. И така ние отивахме, нямаше самолет, на другия ден отивахме, има самолет, няма пилот. После накрая отиваме, има обаче самолета мога да направи 2 курса и мога на тия 2 курса закара 100 човека, нали сещаш. После бяхме в едно хале, 4 дена, спахме на летището, дойде посланника на Испания, носеха ни вода, храна. Тегаво. Ето виж сега колко хубави неща научаваме. Даже епизода ще го кръсти точно така краси благотворителност с него. Не искам изцяло да ти имаш толкова много да дадеш на света като цяло и на българите и за примери за всичко. Така че според мен, брат, това е твоята насока и не знам защо медиите не се интересуват толкова много точно от това, а повече от провокативното, защото дават един образ на един човек, който е толкова добър, толкова много помага, но това остане някъде назад заради скандалното, както в България е нормално. Да, така е. Тъщо казвам от моя опит, аз правя, опитвам се да участвам в доста благотворителности, но ако кажеш Виктор, се сещаш за Виктор ревящата халка, не се сещаш за Виктор, който прави благотворителност и помага. Това е кофето, знаеш кое е най-хубавото? Мен не ме интересува, предполагам те, кой помисли. Важно е тук, как го казвате на душата ти, да те е спокойно, да знаеш, че си направил много добро. Независимо дали ще е в Африка, където и да е, нали? Но това е много добър. Това много в момента го навързвам с разочарованията. Може би точно заради тези неща ти не изпитваш разочарование, защото знаеш, че всичко, което се случва и е лошо, не е по-лошо от това, което се случва на тези деца в момента там. Така че всяко нещо е навързано. Айде да разчупим малко ситуацията. Лошото, знаеш какво само нещо да кажа още. Лошото от част тия работи ги виждам там, нали, в Африка, като ходиме. Примерно тази година, нали, Латинска Америка бяхме там, Колумбия, но лошото е, че тук ние това го имаме и тук в България. И на това не се набляга. Има много възрастни хора, които милите не знам как вързват на края месеца с лекарства, имат такива деца и на квартири, нямат семейство вече, деца има много, които са по домовете, които не им се обръща внимание. И на много места и затова мисля, че и тук в България и трябва да се обърне внимание на това нещо. Като цяло, да, защото се появят хора, защо ходите в Африка, елате тук в България да видите как живеят бабите, да видите как живеят децата. Ние го виждаме всеки ден, хора, които се занимават с благотворителност, хора, които присъстват. Ние го виждаме това нещо. Така че един апел към вас, помагайте даже и на бездомника пред вас, който стои в момента, на човек, който е на стофара, детенцето, което го виждаш, че гледате в ръцете, когато ти ядеш нещо. Винаги даваме пари за някакви тъпоти, я за цигари, я за нещо друго там. Винаги мога да отделиме 2, 3, 5 лева, 1 лев. 1 лев от тебе, 1 лев от мене. В крайна сметка този човек после може да си купи един хляб. Да, абсолютно съм съгласен. Нека да разшипим малко ситуация, защото аз също съм емоционален, хората го знаят и ми дотежава, но истината е, че това е реалността. Ние не трябва да се правим, че не съществува. Сме благодарни за нещата, които имаме, да се опитаме да помагаме. Така трябва. И сега смешни истории. Искам да ми разкажеш за 3 смешни истории в твоя живот. Да разчупим ситуацията. Не, 2 смешни, една много срамна. 2 смешни? Да. Добре, едната смешна беше в едно от реалитетата. Много ми се пушеше, братле. И преди финала викам, аз трябва да пуши и гледам един лачиман имаше. Охранители така им казваха на острова, да не дойдат пирати. И то пич гледам с цигарата, викам, аз трябва да пуша. Викам, дай да дръпна, той вика не. Дай да дръпна, не. И в един момент аз му дръпнах цигарата от ръката и я дръпнах, човек. И си дръпнаха много здраво, казах, че трябва. Аз не пуша, не си имам някакви работи и ми се завърте главата, викам, леле, викам, отивам да се намокра в океана и влезнах се мокра в океана, въртле, и дигаме така водата нагоре, всичко свети, като в аватар. И аз си изтръпнах, викам, ужас, викам, аз съм
толкова дрогиран, че не знам какво ще правя. А то било планктони, братле, разбираш. А, Сетиш ти планктони, ама аз това никога не съм го виждал и не знаех за това нещо. Бех изтръпнал. И тогава си помислих, че съм много зле. На другия ден идват да ме вземат с лодка и ме карат и ми казват финала почва, нали, отиваме за финал, първите игри от там за финала. И ми казват, скачаш с парашут днес. Викам, какъв парашут? Викам, то не го разбрах. Аз знам испански перфектно. Викам, то нещо не го разбрах. И пак го питам, не, с парашут ще скачаш. Викам, ти си луд, бе, брат. Разбираш? И верно скачахме с парашут това. Това ми е едната смешна история, която винаги се сещам първо за нея. И друга смешна история. Той има много ден, но... изберем. С най-добрият ми приятел, той живее в Щатите, беше си дошъл за малко и какво ще правим? Отиваме на кафе. Тръгнахме на кафе от тук, от там и накрая се оказахме на морето. От кафето, разбираш, и дай си купихме дрехи и отидахме там и си карахме много добре. Не е чак толкова смешно, но е забавна и една от историите, които също ми е останало. Да, познато ми излезе вторник за кафе, се прибираме селата, не мога да познаят. Да, така е, направо. Добре, а коя е най-срамната история, за която сещаш с усмивка? Тогава те е било много срамно от него. Кое ме е било срам? Чай, вие ме са. Срамна ситуация. Виж какви въпроси ми спаднаха, човек. Аз и забавна, и срамна. Ми ще се почувства много неловко, неудобно. Човек, не се сещам, мамка. Извинявам се. Не се сещам. Да изтегват друго, да видим какво му изпадне. Не помисли, аз ще разкажа една през това време. Добре, айде. Аз, примерно, е така комплексиран младеж. Едно кафенце има отпреде. Гледам, ти цял Бургас се събираш там. Това е февруари месец, още заледено. Сложил съм се като... Не, вървя на Перино, на Трия вече. Пътя гледам лошо, гледам лошо, кафето ме гледа, аз загледам, те ме гледат по време. Направо, брат, по гръб. Няма по гъс. Направо по гръб, въздуха се изкарах. Излизам, брат, своя качулка, так, цялото заведение се отбива с смея, брат. Так, с качулката. Умрях от срам, брат. Още една, даже още две ще разкажа, докато мислиш. Бачках в едно казино, бях охраната. Да. И нормално да сещаш, че като ползваш туалет на чуждо място, нареждам една кула на пиза, сещаш се. От туалетна харта. По време върша, аз когато върша, оправям се, излизам аз. И гледам едното крупия върви след мен. Викам, тя иска да си играем нещо. Аз тръгвам да бягам, бързи крачки, и тя пък не може да бяга вътре, тя бързи крачки, ма гони цялата зала. И аз с едни, аз смея, тя ма догони, вика. Махни си като туалетната харта, защипил се, вика. Тогава срам, пък аз го харесах това беше. И аз тъквам към края, има игра. Каква игра има, бе, брат? Давай, ти си. Сега се сещам, като си правях бала, братле, първия ден, аз си правих бал в Монтана, защото завърших примерно средното си там в Монтана и правих бал и вечерта танцуваме, правим някакви неща и дет сме клякали правили, аз въобще не съм се усетил отзад панталона и яко скъсам, братле. Аз цял вечер съм си ходил и после идехме на дискотека от ресторанта, разбираш, и никой не ми каза. И по едно време ми казах, тогава бях умрел страна, викам, аз цял вечер съм си ходил, по гъс, разбираш. И другото, после отиваме пак да си правим втори път бал и отиваме вече на Боровец. И имаше едно като бънджи, само че ти не скачаш, а те изстрелват с това бънджи. Напред. Вързани си тук и те стрелят с едно с прашка. Тогава, братле, ми фракна едната обувка някъде горе из борчетата. И това ми бяха единствените обувки за костюма, човек. Аз с костюм, да е каза на Ташак да отида и с костюма, разбираш, ми стреляха. И вечерта аз нямах друга обувка. Викам, с костюма маратонки не става, защото тогава си беше преди много години. Тогава сега да видя с костюми маратонки ще кажат ужас. Те не скапани маратонки. Аз трябваше мина цялата вечер и на другия ден с костюма, като бяхме нали, в официално облекло, с една маратонка и с официалната обувка. Просто нямаше как да сложи и така и на майтап. Ние си бяхме по-малки, викаме на Ташак, обаче в крайна сметка това си е срамна такава ситуация. В същото време нали, и смешна, но това е така, като се сещам. Гаранция много някакви дет, ако се сета пак, нали, ако се сета нещо в последствия, ще е интересно. Добре, да, сега ще направим водещ. Готов ли си водещ? Така, сега аз тегля. Добре. И ти ми задаваш по един въпрос от всеки сектор. Айде. Да видим. Много не се падне същото. Ай. Минал. Добре. Да казвам ли другите? Да. Музика. О. Съвет. Добре.
съвет. Така, откъде да почнем? Откъде решиш? Айде с миналото. Какво ще ни кажеш за миналото? Нещо интересно от миналото. Нещо, което не се знае или нещо, което се знае, но искаш да го обясниш по друг начин, за да разберат хората, защото сте разбрали неправилно. Добре. Кофти, а? Кофта, да. Окей, добре. Така, понеже хората остават с много грешно впечатление от Big Brother, естествено, хората мислят, че съм с половин мозъчна клетка. Де факто нещата не са точно така. Не претендирам, че имам супер големи интелектуални заложби, но аз в моето минало бях от първи до седми клас страшно интелигентен. Ходих на олимпиади по математика. Мечтата ми беше тогава да стана юрист. Първо беше, като всяко дете, иска да стана археолог. Мисля, не като всяко дете, аз иска да бъда археолог. Но разбрах последствие, че не взимат особено много пари. Там вече трябва има няри и така нататък. Не иска да се занимавам с това. После иска да бъда адвокат. И много учих. Няма нищо общо с друго, но много ми се навлечеше математиката. Оттам влязах в природно-математическа гимназия. Виж, това сигурно никой не го знае. Да, аз съм завършил природно-математическа гимназия с доста добър успех. Дипломата ми беше 5,12, по български на матурата имах 5,34, по биология 5,64. Приехам в военноморството във Варна, Велико Търново военното и обаче последствие аз се събрах не сега, защото се занимавам с спорта. Но тръгна да говоря за това, че аз винаги съм бил от 6-7 клас, когато бях матурите, аз винаги се състезавах с братовчет ми, винаги бяхме в един клас. Кой ще се справи по-бързо с математика, кой ще реши по-бързо задачите. Винаги съм имал една така конкурентна среда с него и това ме е карало да бъда много по-добър и по-добър. Може би в последствие с годините, когато ме почнаха да ме избиват много от комплексите ми, почнах, нали, без париче, грозен, тогава не бях от най-красивите мъже. Отвърлен до някъде и така нататък. Аз повече наблегнах на спорта, отколкото на ученето. Но после, когато влязах в университета, видях, че все пак ти се плащаш за това обучение. Да. И аз не бях от типа хора, които просто отивам там да се взема някакъв изпит. Аз учих за тези изпити. И когато имахме изпит история на физическата култура при Лозан Митев, всички знаят колко е трудно, там може би примерно от 300 човека минават 15. Говоря с отличен. Другите имат примерно някои с по-слаби оценки. Аз бях от тези с отлични си. Браво. И целият университет бяха потресени как аз успях. Нали. Просто, може би, имам така доста, нали, ситуации, в които даже ще разкажа сега една история. Бяхме пред Цицелин Ставрев, едно предаване имаше момчето, имахме задача по математика. И когато аз го направих за 40 секунди, 3 задачи, той и екипа зад ме гледа така, като брат. Какво направи? Какво направи? Аз много ли бързо го направих? Той като ти го правиш с 3 минути по-бързо от другите, бе. Викам, искам да го презапишем отново, да ми развалите образа. Защото, нали, това останало някакси, може би, на заден план от моята емоционалност. Но аз смея да твърдя, че хората, които ме познават и са в моето окръжение, знаят, че не съм от най-глупавите. Може би това остана в моето минало по-неразгадано от хората. Ти ме познаваш, може да кажеш твоето мнение, сега после ще дам тези парички, брат. Добре, да. Разбрахме се. Не, ево, братле, защото сега гледай, аз примерно дърт пръч, как казват него, нали, на тия години се записах в медицински колеж, завърших медицински колеж с много добра диплома, винаги съм си взимал изпитите с много високи оценки и се радвам за това нещо и се гордея се, братле, защото аз като влезнах в моята група там, примерно, дето бяхме, нали, по зъботехника, всичките много по-малки от мене. И много си ги обичам, защото ме приеха и като един от тях, така да го кажем, защото на 20 годишен, съм, да. Ти видели как изглеждаме, брат, така. И затова и много си изкефи, така че никога не е късно да учиш, да правиш някакви неща, да се развиваш. Аз, примерно, пък по математика винаги съм бил много зле, братле. Ама пък съм сръчен с ръцете и, примерно, като почнахме да правим забити там, аз си правих тези работи. Но всеки си има нещо и такова и готино, браво, ево, аз не знаех тези работи, виж. Така че хора, не подценяйте, защото... Искам да кажа нещо към хората. Това, което гледате много от случаи, това е шоу-бизнес. Това е... нали, това, че си част от шоу-бизнеса и си артистична личност, не значи, че ти си глупав. Напротив, значи, че си даже доста по-интелигентен, защото умееш да влезеш във всеки един образ. И когато знаеш какво се търси от публиката, винаги знаеш как да го изиграеш. За да го направиш това нещо, трябва да си не от най-глупавите. Така е.
Много хора си живеят живота супер така. Да. Добре, музика. Какво ще ме питаш за музиката? Коя ти е любимата песен и занимава ли си ти с музика? Така, дали съм занимавал с музика? Между тези, които не знаят, аз съм рап парче. Така ли? Да, от преди себе. Ето, виж сега. Ето, виж колко интересно. Това не съм говорил никога. Ето, виж. Смятай. Имам рап парче, направих го супер спонтанно. Трябваше, братовчет ми звънна, тогава Вас Ангелов, той е добър рапър, бил на една сцена с Eminem, с 50 Cent, на много високо ниво, живява в Америка много години, после в Лондон. Рап. И отидах в Швейцария да му занеса един шпиц. Понеже там примерно бяха 2000 франка, а него му изнеш тук 1000 лева и с моя билет той е за 10 пъти по-ефтино. Има предвид за куче. Да, за куче, да. Немски шпиц. И отидах, аз закарахме кучето, той ми плати билети, абсолютно всичко и ми остана на почивка 4-5 дена. Изяхме една вечер, казвам, брат, защото аз почнах да си влизам на фристайл, докато той рапира, аз почнах да влизам на българската на фристайл. И той ме чува. Вика, ти вика, доста така добре се получава. Сега разбрахме, че и ти си рапър, нали, видяхме. Аз имам още една песен, даже преди години. Сега ще ми кажеш. И при което, нали, викаме, дай да пробваме за 2 часа направихме цяла песен, с бит, с аранжимент, с текст на български, на английски. Вярвай себе си, Виктор Ангелов и Вас Ангелов, ние пък и фамилиите не еднак, нали? Виктор Ангелов, Васил Ангелов, Вярвай себе си. Клипът е направен от телефона за 30 минути. Но така, доста, до ден днешен пускам на хора покрай мен, old school рап, нали, за миналото, за децата, за те. Да, ще я пусна, готина наистина. И гледай винаги в живота да бъдеш пръв, бъди свиреп хищник, а не тяхна стръв. И нека си човека, който бори се от малък, не се задоволявай с парче за залък. Много хора фалираха да се правят на богати, ходят за пари да се молят на мама и тати. Много байландо, майландо, такива сеньорите. По погледа се вижда колко е навита, цилва и обича като за последно. И нека бъде много, че чака не е равно. Яко. Да, ще радя, че готина. И може би така си остана сега, нали, да отворим една голяма скоба. Това ми остана една от мечтите, които я направих до малко, но искам да направя много по-голяма. Тоест, нали, сега не си мислите, че Виктор Рангелов ще става певец. Нещо общо. Искам да направя нещо за себе си. Искам да направя 5 парчета, които са рап парчета, 5 парчета, които са поп и 5 чалга. Не за да ставам певец или нещо такова, просто за себе си, като мечта, която да си доизпълня. Да знаеш, че си направил. Да, знам, че съм направил това. Понеже аз много от нещата, които съм си ги сложил, съм си ги наумил, съм ги правил. Няма нещо, което да съм си сложил като... Нали, даже това, което правим в момента, където част от това пак е било нещо, което съм го искал страшно много да направя. Така че очаквайте скоро, близките години, като захлебим с някой леп. Добре. Давай сега ти разкажи за твоето. Аз за песента, аз тайната направихме с Памеца и с Веско в къщата. За мен беше много яко парче. Много яко парче, не че беше. Много яко парче. Предизвикателството, което ни дадаха те, нали, от къщата, ме изкефи. Радвам се, че съм в отбор с Памеца и с Веско. Мисля, че ни се получи много добре. Получи ли се, да. Да, и на хората. И само там, като влизаш в кръста, ама където ще не стори, какво беше там. Преди това имам преди години, още като си влех тук след фермата, се запознах с едно момиче, беше писал там в Инстаграм, оказа се, че, нали, момичето е изпълнителка и ми предложи да участвам в клипа. И така на шега каза, вика ти, нали, живял в Испания, да вкараме нещо с испански ритми, тук някакви думи, да измислиме нещо. И аз за 10 минути направих буквално текст, това на испански, където е. И тя казва, я дай ти да пееш. Аз там грача ужасно. Даже съм ходил да пея в Благоевград, бяхме в мола и трябваше имах участие да пея. Дойдеха едни баби, като им хареса, викат още, а ние така сме свършили да пееме. Ужас, то не има. Това беше на плейбек тогава. Те си събраха с всичките неща там. И аз на живо едва не пея. Страшна работа. Това, виж, това ми е ситуация, виж. Да. Забавна. Да, но това беше. Значи правим нещо съвместно. Да се излагаме малко. Без това и спрели да се излагаме. Добре? Да, такова, да. Съвет. Добре, какъв съвет искаш да дам на хората? В каква сфера, за какво? Ти си готин и добър човек. Дай някакъв готин съвет, братле, да бъдат по-добри. Какво според тебе трябва да правят хората, за да бъдем по-добри? Така. Скъпи хора, ще ви кажа нещо, което може би често го виждате, но не го чувате. Не съдете книгата по кориците. Не винаги нещата са такива, каквито изглеждат.
хората са много по-дълбоки от това, което виждате. Никога не слагайте етикет, без да опознаете човека, без да запознаете с неговата история, да влезете в неговите обувки. Научете се да бъдете по-смирени, научете се да давате шанс на човек да докоснете душата му и тогава може да съдите. Просто бъдете по-добри хора. Така, браво. Много добре казвам. Дай си с ръката. Добре, и последно, какво предвиждаш ти за нашия формат? Харесва ли ти участието? Готино ли те? Харесва ми, много съм доволен. Много се изкефих и аз мисля, че ще гърми. Ще продължава да гърми. Благодаря, брате. Аз ти благодаря. Някакво послание към нашите зрители и преминаваме към следващия епизод, който ще се случи. Гледайте, палче, не пропускайте, готини са епизодите и следващите ще бъдат още по-готини. А на хората какво ще им кажеш? На хората, бъдете добри, забавлявайте се и живете живота на макс. Чао от нас. И се обичайте. Обичайте се.